με το μικροφόν, ρομπότηρη. Έτω εγώ. Νικό, ισχυρή μου. В началото, без словото, тримата в лъхви чакаха джем сешена и тримата бяха Даниела, Тодор и Христо. Когато този джем сешен мина, те рекоха, нека бъдем група и позваниха на Василий басиста. След това тръгнаха към светите земи на Слънчев бряг и взеха за себе си арменския пророк Мишел. И всички заедно рекоха, нека бъде Celebration. И те станаха Celebration. Здравейте, аз съм Камен Липиев и още не мога да си обясня, защо тия готини хора ме поканиха днес да бъда водещ на тяхното събитие. Но, както виждате, за втори ден в рамките на 5 дни съм тук в Бургас. Изгълтах всички километри да се срещна с моят 12-годишен приятел. И се надявам, че вие също сте срещнали с вашите приятели, независимо колко са години, важното е да са течни с висок градус, защото градусът ще става още по-висок с напредването на вечерта. Имаме страшен сет да слушаме. Аз ще се кача още 3 пъти тук, затова няма да ви говоря повече глупости, а отново ще ви оставя в ръцете на Celebration, които сега ще сменят рязко ритъма с едно велико парче Nothing's Gonna Change, но преди това може би Христо ще се намеси. Yes. Добър вечер от мен. Само искам да кажа, че тази песен е първата песен въобще, която изпълнихме ние тримата, аз, Тошко и Даниела. Беше на един джем сешън. Беше много смешно, но беше много готино. For the English speaking people, that was the first song that ever we played in Celebration, so enjoy it. If I have to live my life without you near me, the days will all be empty. The nights will seem so low. With you I see forever, all so clearly. Why not I've been in love before? But I never felt this strong. Dreams are young and we both know. They'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't wanna leave without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know about how much I love you. One thing you can be sure of, I'll ask for more than you'll have. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know about. For
сте. И сте много. Не очаквах толкова много. Вашите аплодисменти за Даниела на барабани. Аз искам от най-старите членове, също за Тошко, всъщност ние тримата в началото брахме заедно, Тошко, Даниела и аз, от най-старите глави в групата. Сега ще ви представя най-новата ни глава в групата. Вашите аплодисменти за Иван Иванов. Здравейте на всички. Много се радвам, че сте толкова много и че мога да кажа пред толкова много хора, че обичам тези хора, които познавам от даже няма година. Това са няколко месеца, съдбата ме срещна с тях и какво да ви кажа? В смисъл... И ние те обичаме, Ванка. Това са... Вие ги познавате повече от мен, така че вие знаете повече колко са прекрасни. Аз чувствам страхотно в тази банда. Мисля да остана още 25 години, примерно. Поне. Най-много 26. След това ще пиша мемуари. Сега също искам да кажа, както виждате, се намираме на страхотно място. Или поне аз се чувствам много добре. Мисля, че и вие също. Ей, там е Моренцето. Сега ще изпеем една песен, която се казва «Да си хапнеш торта покрай океана». Тук не е, нали, ама... Да, даже аз предпочитам тук, нали, Черно море. Много е добре, може Черно море. Gay by the ocean! Hey! Carefully, let's start living dangerously. Go to me. I'm going back from these sweet, sweet criminal high. Let's lose our minds and go fucking crazy. Start living dangerously. Yeah.
Благодаря ви! Много. Това беше Иван. Иванка е много си яка. Между другото, и аз искам да кажа нещо. Това не е предвидено в програмата, но... Просто съм ужасно много развълнувана, че виждам толкова много хора, които изобщо не съм очаквала да видя. И съм ви много благодарна, че сте всички тук заради нас тази вечер. И съм много развълнувана, естествено. Личи ли се? Добре, сега продължаваме с едно много яко рок парче. Може да танцувате между другото, да не се чувствам много самотен тук. Между другото, Никол, която постоянно иска да е на сцената, не знам защо. Защо ли така? Защо ли? А, моменто, пор фавор. Сет май. Между другото, това е нашия саунд инженер, Теми, който е дойде специално от Финландия заради нас. Моля ви, аплодирайте го, защото прави, мисля, че много добра. Справя се много добре с всичко. Добре ли звучи, бе? Добре. Теми. He's working. He's ready. He's very fast. Give it up for Temi once again. Hey! Aplodismenti za Temi. Yeah. Because you look so fine, I really wanna make you mine. You look so fine, I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on,
gonna get your kicks, cause you don't need money when you look like that's it, honey. Are you gonna be my girl? 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 Take my hand, call me, because you look so fine. I really wanna make you mine. Say, look so fine, I really wanna make you mine. 4, 5, 6 Come on and get your kicks, cause you don't need money when you look like that, dear. No, actually, I don't want to be your girl, but anyway. Thank God. Ето ме мене отново. Сега идва първо момент за смяна на барабанистите и за много благодарности. Сега Наско сяда на барабаните на мястото на Христо. Наско е супер верен приятел, който вади винаги хората от тежки ситуации, включително Христо, когато си беше срязал пръста и почти му го нямаше. Наско се появи на кораба, за да свири и да смени своя приятел. Преди да започне с огромния списък от благодарности, заради който всъщност носи този лист, искам да ви кажа, че имаме една изненада за групата Celebration, която те не подозират въобще, но тук е един от най-яките агенти, познат ви като мрачния китарист на Deep Zone Project, Любо Савов, изумителна фигура, аплодисменти за него. Той обаче в случая е представител на гилдията музикални артисти към Съюза на артистите в България и с неговия подпис и подписа на Христо Мутафчиев една специална грамота за Celebration по случай тяхната 25 годишния. Хвален микрофон. Добър вечер, уважаеми колеги, настоящи, бивши и бъдещи Celebration. Уважаема публика, позволете ми да прочета следното. Съюз на артистите в България и гилдия музикални артисти връчват грамота по случай 25 годишния юбилей на група Celebration. Председател Христо Мутафчиев, подпис, Съюз на артистите и гилдия музикални артисти, подпис, моя милост, честито и още четвърт век творческа работа. Давам грамотата на Даниелка,
не мога да запомня всички имена, те толкова много хора са минали тук. Освен това, даваме членските карти на Даниела и Юлиан. И тъй като наскоро бяха учредени годишни музикални награди на гилдата на музикалните артисти, гарантираме, че следващата година, април месец, ще включим специална категория най-добър лайв бенд. Честити вилеймчета! Веселово! И сега аз идвам с огромния списък, който е почти като този, който депутатите си поръчат в бюфета на Народното събрание. Специални благодарности на първо място за община Бургас, за абсолютно цялата подкрепа, която оказаха, за да има това събитие днес, тази вечер и да бъдем тук заедно всички. На Жоро и на неговия целият екип, на Жоро, който е тук. На собствениците на хотел Сезони Юг, Чочо и Мими, с тяхната страхотна помощ тук през цялото време. На Кирил Начев, който ще превърне цялото това събитие в едно много яко видео, което ще можете да видите, ако искате да го показвате на децата си, ако искате да го криете дълбоко, без да го видят, защото купонът е първа предстои. На Марко Лома, Uprising, The Best People in Show Business, хората, които менажират Celebration, те са хората, за които наистина им помагат адски много и за всичките години съвместна работа и за помощта и в създаването на днешния ивент. Специални благодарности за тях на Борислав Борисов и Петю Савов за помощта, която винаги са готови да окажат. Към всички вас, разбира се, за това, че сте тук, защото без вас този купон, този ивент, това събитие нямаше как да се случи. Междувременно благодарности и на Григор Димитров, който току-що отпадна от Роджер Федерер, но все пак стигна да осми на финалите на Уимбълдън. И разбира се, супер специални благодарности за Теми. Теми Куинонен, за човека, който изпусна цели 4 концерта, за да дойде да направи този саунд. Теми, especially for you, because everybody knows that you miss 4 concerts only to be here with us in this wonderful weather conditions in Бургас. Thank you very much. И сега, естествено, е време да се разкарам, защото следва зверски сет от парчета, а мисля, че някъде около мене ще трябва да се появи още едно момче с една тръба, ама това ще видите след малко. Чао за сега! Кедъра! Това е едно от любимите ми парчета. Готови ли сте сърцете и така, всички? Айде всички!
Нашко! Нашко Миларов, барабани! Христо Рабов! Добре, много. Аз сега искам да поканя две прекрасни дами на сцената. Ева Савова. И Ива. Те ще свирят с нас. Ние имахме един страхотен проект, то все още го имаме. Той е акустичен проект, взимам плък неща. Затова те прекрасни две момичета ще ни помогнат сега за тези парчета. Наслаждавайте се. Опа, аз само искам да ви кажа, че следва едно парче, което аз лично съм го казвал това, че трябва всеки телевизионен водещ да си държи текста на това парче на огледалото в гримьорната, защото в него се пее Nothing lasts forever but the earth and sky, т.е. нищо не остава за винаги, освен небята, земята и небето, и трябва да го помнят всички това, защото никога не от нас не е безсмъртен, на здраве на всички. Това се беше страхотно казано. Много сте тихи нещо, не ви чувам! Хайде! Така ли? Окей. Thank you.
Еви, благодарим ви много, бях страхотни. Много красиво. Истели. Много красиво беше, нали? Ева, Истели, вашите конспекти за тях. Много кратко участие, другия път повече. Така, сега искам да кажа няколко думи. Значи, това беше част от нашия проект, който ние направихме миналата година, едно акустично шоу. Това беше една от песните, които изпълнихме. И следващата песен ще бъде също част от този проект. Но преди да изпълним тази песен, искам да поканя един много специален човек за нас, за Celebration. Това е човек, с когото работихме 16 години и допринесе страшно много за нашия имидж и за нашия растеж. Моля ви, аплодирайте Иван Ченов! Добър вечер! Приготвих си няколко думи и слово. И се притесних. Заради това, че ви видях всички. Но ще се опитам да кажа поне това, което измислих със следващата песен. Искам да поздравя всички майки, съпруги, приятелки, дъщери, защото ние сме музиканти и знаете какво е да ни чакате, като пътуваме. И не чакате да се прибираме. Дали сме добре, дали сме пристигнали, дали сме се върнали. И това всичко е любов, а някой път любовта не може да се каже само с думи. Затова е повече от любовта, е повече от думи. More than words. Yeah! Иван Ченов! Show you feel.
Благодаря, Celebration. Иван! Браво я! Вече ме мина притеснението. Започват купунджийските песни, нали така? Точно така, сериозната част. Няма да говоря повече. Чакам. Трябва да допълня нещо с думи. Говори, говори. Преди 5 години правихме същото нещо. Само че на друго място. На друго място. Няма да правим реклама. Reach out and touch хора, приятели от 20 години. Един човек, с който сме работили около 2 години. Разбира се, група Акага, Иво, Жоро и Джоджо. И негово величество, той няма много дължо представяне. Ясен Димитров. Ясен Димитров. Къде ми е текста, ма? Къде ми е текста? На кой микрофон да пее? На този ли? Не. Защо? Това е за микрофон. Деми! Това е наше. Ивчо, дръж. Не, ще свирам. Ами, добър вечер. То нищо не се чува. Благодаря на Ицето, Арабов, че се сети, че свирих с тях около 3 години, не 2. Окей. Три бяха. Около 3 бяха. Окей. Да,
Даже дали бяха и половина, не знам. Айде да не говорим много ми, да пеем и да свирим. Айде. Ready, let's go, guys! Айде! Celebration 25 years. Thank you. Я съм Димитров. А кака? Или поне част от тях, де? Чупихме главата. Много се радваме, че сме тук. И много се радваме, че познаваме тези хора. Обичаме ви хора. И ние ви обичаме. И искаме сега да поканиме Краси Куртев. Йоу! Нашия ръководител. Вените на група, кака?
Много благодарим. Добър вечер. Добър вечер на всички. Добър вечер. Много се радваме, че сте тук. Позволете ми само две думи искам да кажа. Само две думи. Отиваме за първи път да работим там, където работим заедно с тях. И ни питат всички, абе, момчета, вие откъде сте? Това е преди 20 години. Викам от България. А, тук, вика, имаме една много добра група от България. Ние, че коя тая? Викам и села Брейша, те са, вика, най-добрите. Тук, в това. И ние такива, ами, дай ти да ги видим, нали, защото ние чували сме, ама никога не сме ги, нали, срещали. И като се срещнахме, три дена се срещахме, щяха и двете групи да ни уволнят завинаги, въобще. Срещата завърши драматично. Тъй, че аплодисменти за тях не защото, не защото са най-добрите. Всички знаем, че са най-добрите и затова вие сте тук. Нали е така? Въпросът е, че за да не бъда голословен, този човек, техният ръководител, вчера дойде в 1:30 в Букурещ да ни вземе от самолета, за да бъдем тук. Тъй, че аплодисменти за тях. Те са машини! Celebration, дами и господа! Are we gonna fuck? Също искам да кажа много шум за Теми, който дойде специално от Финландия. Окей, може да се танцува, нека всички да танцуваме, защото парчето е. One, two, one, two, three, four!
посуда. Нашия специален гост Яни от Финландия. Както и много, много, много шум за Celebration Band! Честито! Мерси, обичаме ви наистина. Имам честта и удоволствието да обявя едни млади, талантливи хора, които ще дойдат да изсвират нещо за вас. Наистина, те са уникални, те са разкошни. Те ще бъдат представени така. Дами и господа, вашите аплодисменти за хората, които ще сменят Celebration и всички нас. Много шум! Such a lonely day, and it's mine. The most loneliest day of my life. Such a lonely day, should be banned. It's a day that I can say. Смените си, млади хора. Благодарим. Яки ли бяха? Супер. Сега, аз пък ще кажа да много имена. Искам много да благодаря на всички готини хора, които сме работили. Това са Мишел Димитров, който не можа да дойде, Васил Кателиев,
Майя, Наско, Джак, Анатолий, Стенли, Габи. Те са страшно много. Тези момчета, които свириха преди малко тук, това бяха аплодисменти за Кристиан Арабов, Илиан Сеновски барабани и Калян Ченов. Калян Ченов е син на преди малко пелия Иван Ченов и на Люси. Вие всички знаете, Люси беше една голяма част от нашата група. Тя винаги ще ни липсва. Надяваме се някой ден да ни прости. Тя сигурно ни е простила, сигурно на по-добре място. За тази песен, тази песен ще бъде специално за Люси. Първо искам всички да си дигнете ръцете, ако може да станем и да аплодираме Люси. Тя много вече ще аплаусти. Винаги ще остане една от нас. Нека сега да има и аплодисменти за съученика на Люси на барабани Асен Хайдутов. На сцената също ще дойде един страхотен музикант, саксофонист. Той също е свирил с нас, само за един гиг, но свири с нас. Майк! Майк, come on! Аз ще си позволя да кажа няколко думи само. Искам да кажа, че това са от малкото хора, които са ми и приятели, и колеги, и съмишленици. Щастлив съм, че се обичаме и че сме заедно, както и с вас. Благодаря. Това е едно страхотно парче, специално за Люси пак, да ви подсетя. Айде, готови сме. You are to me. Never before has someone been more unforgettable in every way and forevermore. Someone so unforgettable.
darling. It's incredible that someone so unforgettable thinks that I am unforgettable. Майк! Благодарим ви! Асен! Благодарим много! Камен Алипиев, между другото! Здравейте, скъпи приятели! Да. Не знам, между другото, дали ви направи впечатление колко китаристи се появиха на сцената. Бая се появиха, пък най-големият майтап е, че групата Celebration преди 25 години започва без нито един китарист. Сега обаче тук ще се появи човекът, който написал нова за Влъхвите, как се събрали, как са поели към светите земи на Слънчев бряг, нашата мека на рок-н-рола. Росен Сеновски! И от тук нататък влизаме в дълбоките дебри на истинския рок-н-рол с едни много-много красиви парчета, така че стойте тук, не си тръгвайте, купона продължава със страшна сила. След малко, естествено, ще видим отново всички тези страхотни музиканти. Вече и Иван хвана баса, което също е много сериозно постижение. Видяхте от този един човек, който владее сцената по перфектен начин. И след малко ще ви разкърти тиквите, така че продължаваме напред, докато Христо обаче си гласи барабаните. Нещо се е оплел малко. Това е микрофон. Аре, моето момче, давай, моля ти се, защото трябва да... В 12 часа хората си лягат и трябва да гасиме тока. Не знам, има време. Спокойно. Айде. Айде силно за Celebration! Следва парче на Майкъл Джордана на рок-н-рола и на китарата Джими Хендрикс. Ойе, добър вечер! За мен е голяма чест да бъда на тая сцена след всички тези музиканти. Теми, юхи, магита! Thank you, baby. Ще ви спълним една песен на Джими. Хендрикс. Иван Ченов, Ицо Аравов, Тодор Налбантов. There's a team that'll mess around with another man. I'm going down to shoot Molly. There's a team that'll mess around with another man. Yes, I did a chatter. There's a team that'll mess around in downtown. Yeah, I'm going to downtown. Yes, I did a chatter. Cause a team that mess around with another band. Yeah, Joe, you really shot your woman down. Hey, Joe, yes, I really shot a woman down. We'll be right back.
gone down to shoot my lady. Cause I think around another night, not another minute. Аз трябва да представя следващия гост на сцената. Ваня, изварих тук един кабел, ма ти ще го сложиш. И така, дами и господа, от Шабла, чак до Холивуд и обратно, и наляво и надясно, най-добрия певец в световния мир, нашия приятел Добромир. Аплодисменти за Добромир. Той ще ви изпее една песен на Pink Floyd. Предлагам ви първо да чуете оригиналното интро на песента, което Celebration ще ви свирят, точно както го правят Pink Floyd. И след това ще видите Mr. Добромир, The Animal.
Remember when we were young, strong like the sun. And a cry for the moon. Искам да представя... Благодаря ви. Стани! Прекрасен пич. От 3 години в Celebration. Неразделна част от групата. И сега... малко ще затвърдят нещата, нали? Окей. Okay. Искам само да кажа сърдечно благодаря на всички вас, че сте тук. И на всички вас, че сте зад мен. Two, three, four.
Станислав! Още веднъж моля ви аплодисменти за него. Аз сега какво ще пея след него, просто знам. Има ли момичета и дами въобще същества от женски пол тук? Ма, има много, нали? Искате ли да изтанцувате нещо с мене и тук? Нещо, което се казва банг-банг! Банг-банг! Точно така. Кате, специално съм сигурна, че ще стане. Тя обаче не мога да я видя къде е. One, two, one, two. Между другото, следващото парче ще бъде нещо наистина изключително, над което сме хвърлили действително много труд и много желание и много емоция. Така че това ще бъде Бохемска рапсодия. Fantasy, holding a landslide, no escape from reality.
just killed a man. Put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now Celebration! Благодарим ви!
Опа! Има ли микрофон? Ей, Тами! О, thank you very much! Това беше Майя. Май, това беше. Иван! Стани, Станислав, Юлиан, Тошко, Даниела, Ицето, 25 години Celebration. Това беше цялата програма за днеска. Ако искате още, трябва да се раздадете максимално сега и да викате адски, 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 адски много! За разлика от Тодор Колев, ако има бис, той няма да изпълни песента Виолета. Ще изпълни песента Celebration, естествено, защото групата се казва точно така в чест на великото парче на Cool and the Gang. То е невъзможно без брас. Затова на сцената идват Майк, Жоро Велев, Иво Казасов. Очакваме всеки момент да се появи Джоджо. И естествено, господин Ченов, владетеля на сцената, със своите прекрасни бели одежди, също трябва да дойде тук. На мене, естествено, мястото ми не е тук. Аз изимам чашата и изчезвам. Обаче искам преди това да ви чуя още един път много яко, защото това се Celebration! 25 years Celebration! Специални аплодисменти за Теми, който прави този невероятен саунд. Теми, thank you very much thank you. For being here with us and for everything. Е, сега вече може да танцуваме всички, хайде! Yahoo!
песен е за един много специален човек, много близък до мен. Камене, това е за теб. Камен Купонов, голям фен на Led Zeppelin. Може и Липиев също така. И той е голям фен. И Кедра може. Are we ready for rock and roll? Благодаря ви много. Камене, ела да изпееш на тази песен, ти знаеш. И вие знаете, само си дъмдяте и така ръцете всички горе. Аз не мога да пея, защото дори жена ми забранява да пея в банята вкъщи, но всички знаете тази песен, а след нея аз ще предизвикам групата, естествено. Така че почваме. Готови ли сте? Е, това е ритъма, не мога почне без вас. И ще пеем заедно. One, two, three, four.
no education. We don't need no thought control. No toxication in the classroom. We'll be right back.
още един път Стъни, Иван, Юли, Тошко, Христо и естествено Даниела. А сега може би трябва всичките готини музиканти да дойдат на сцената, за да ги аплодирате и тях. Иво, Георги Велев, Майк, Джоджо, Росен, който беше тука, естествено човека, заради когото целият Лос-Анджелис беше в стъкла, Добри, който си пали цигара в този момент. Добри, идвай, моля ти се, всички трябва да се поклонят на тази готина публика. Аз си мислех, ако се съберем всички на сцената, нашите приятели от Финландия, за съжаление, не им запомних имената. Специално за Теми, също аплодисменти, който направи този страшен саут. И аз се надявам, че сега, ако ревнете много силно, джем сешена, с който групата Celebration е започнала, ще продължи с поне едно парче, без да свършва групата с него, разбира се. Айде сега, това беше моето предизвикателство. Измислете си както се покланете, кое парче ще свирите. Ето ги малките юнаци, които са тръгнали в правилна музикална посока, както се видя. Кой ще бори? Кой ще бори? Три! Четири! Ай пак! Три! Четири! Опа! Кое парче ще свирим на краса? Пари в течности, раздаваме 22.36, така че имаме такова. Айде, Ице, измисли нещо. Жадна публика, ски, какво става? Айде. Знаеш, но няма значение, то въобще няма значение, никой няма ти слуша текста, той е на английски. Айде, давай. Имаме ново парче, договорихме се. Всеки, който иска, може да се включи на сцената, има достатъчно микрофони, аз естествено се разкарвам. Айде, давайте силно! Още! Още! Това парче е за всички маниаци. Айде да видим сега какво става. Последно. Четвърти път майка и баща. Айде всички заедно. Започваме. Just
бяхте тук с нас. Ние бяхме Celebration и гости, и приятели. Надяваме се да продължим с годишнината, да се събираме все така готини хора, приятели, роднини. Благодарим ви още веднъж. Ще се видим скоро. Надяваме се. Само след 5 години.